Горе глава. Дясна. Лява. Веете надолу. Тръгваме. Показваме кръче. Шейк, шейк, шейк. Ръце. Ръце. И ляв. Десен. Ляв. Десен. Ляв горе. Кръстосваме и обръщаме. И раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Десен долу. Глава горе на И. Крака. 2. Събирам. Долу. Крак. Крак. Дръпче. Ръка. Ръка. Въртим. Чупчета. Долу. Горе. Пам. Събирам. Отварям. Събирам. Долу. Ей. 3. Горе. Долу. Раз. Събирам. Долу. 2. Горе на стола или ще бъдат столовете на някаква поза. Сега не мога да измисля. Стоят още. Слизат. Носят си столчетата в кръгче около Кристина Агилера. На това имат движение. Слизат пак от столчето. Носят си ги назад. От тук се разминават в водопад. Център на сцена са построени. Раз, два, две надясно. Раз, два, две наляво. И раз, два, раз, два, раз, два. Долу. Раз, два, раз, два, раз, два. Долу. От тук. Още веднъж. Само център. И тръгват назад. Дърпат си столчетата, като им са подредени в формация. И ходят просто на столчето. Настрани. Тръгват. Напред в формация триъгълник са. Тук на тия акценти правят с рамената и с ръцете. Връщат назад. Отваря. Отваря. Долу. И от тук горе обикалят веднъж стола и музиката се намаля.